Ти не видя тук е снима. Защо не става този филм, бе? Става, бе, защо не става? Пусна ме, върви. Сега може да пратим на майки ни, бе? Ще то месец куста на орязата. Какво да направи? Айде, Чимка. Бебо. Бебчо. Хайде да кажа. Хайде. Хайде, хайде, хайде. Хайде. Хайде, хайде, готово. Хайде, готово.